ми казаха, не го обичай така, няма да можеш след това да обичаш никога. Много хора ми казаха, от твоята обич полза няма. Сега настръхвам при мисълта, че само аз не бях права. Когато моето сърце болеше, ти къде беше? И се криех сам сама, една ранена паднала. Когато моето сърце кървеше, ти къде беше? Показах ти, че съм човек, сега ще продължа напред. Няма нищо в чашата, нито в моята, нито в твоята. И в душата ми е така, да те питам ли за твоята. Сякаш чувам ти гласа и ме е страх да се обърна. Ще се окаже истина и много трудно ще си тръгна.